Здравейте, аз съм Виола. Днес ще ви покажа как да се направите гривна житен клас. Базирана върху популярната прическа, тази гривна също изглежда нежно, елегантно и много красиво. За изработването й ви трябват по 2 конеца от 3 различни цвята и още 12 конеца за обкантване. Дължината на всеки конец ще е 1 метър. Разделете конците на кичури и ги закрепете на работната повърхност. Всеки кичур ще включва по един конец от 3 основни цвята и по 2 конеца за обкантване. Когато плетем житен клас, вземаме по един кичур отстрани и го слагаме в средата. Тук принципът е същият, само че трябва с всеки конец да правим възли. Разделете конците надве, за да имате по 3 кичура от всяка страна. Започваме отляво. Вземете левия кичур и отделете от него десния конец, с който ще започнем плетенето. Направете възел вдясно върху целия следващ кичур. Сега направете същия възел върху втория кичур. Оставете този конец и вземете следващия. Отново направете възли вдясно върху двата кичура. И сега същото нещо го правим с третия конец. Насочвайте възлите диагонално, така гривната ще бъде по-обемна и по-хубава. Оставете двата леви кичура, а третия го сложете към дясната част. Тук трябва да започнем от десния кичур. Вземете първия конец и направете възли вляво върху всеки от трите кичура отляво. Внимавайте, когато правите последния възел. Той трябва да се затегне особено добре, за да свърже двете половинки на гривната. Вземете следващия конец от десния кичур и пак направете възли вляво върху трите други кичура. Същото става и с последния конец. Отново виждаме, че от всяка страна имаме по 3 кичура. И сега пак започваме отляво, този път от жълтия кичур. С десния конец правим възли вдясно върху двата кичура. После правим същото с втория и третия конец. Отдясно по същия начин вземаме жълтия кичур и правим възли вляво върху другите с всеки от трите конеца. Продължавайте да плетете по този начин и не забравяйте да затягате много добре възлите в средата на гривната. Връзките ще ги оформим по този начин. Завъртайте вдясно всеки кичур от лявата част. Сложете ги заедно и ги завъртете вляво. Направете същото и с другите кичури. Завъртете ги вдясно по-отделно и после заедно вляво. Направете по един възел и отрежете излишните конци.
Това беше за гривната житен клас. Ако ви е харесало това видео, сложете му един палец нагоре, ако ли не е надолу, няма против. А ако искате да виждате повече такива уроци и не само, абонирайте се за канала ми. Както винаги ви пожелавам мир и късмет и до скоро!